Възможно ли е 17 годишен като мен да превърне $100 или въобще по-малко в милиони? Именно това е въпросът, който си зададох преди няколко дни. И по-скоро дали аз мога да го направя. И според мен отговорът е да, защото имам знанията, времето, търпението и хъсът, за да го постигна. Сега сигурно се чудите какво ще ми изкара милионите. Отговорът е криптотрейдинг. Защо избирам да бъда трейдър ли? Защото това е много сладка професия в кавички, защото можеш да бъдеш от всяка една точка на света и да изкарваш пари. Единственото нещо, което ти трябва е интернет връзка и телефон. Само това. Ще се опитам да ви покажа как ще превърна $100 в милиони. Борсата, която ще използвам е Bybit. Линк за нея има в описанието. Също така разработвам безплатна Telegram група само за трейдери, която ще бъде факт много скоро. Ще качвам всяка една сделка в Instagram. Няма значение, положителна, отрицателна, абсолютно нищо няма да прикривам. А тук в YouTube ще правя обобщение всяка седмица на това какви трейдове съм направил. Затова последвай ме и тук. Това е поредицата как ще превърна $100 в милиони.